писателю, къде под текст ретая глъч? Бъди достъпен като въздух, бъди директен като лъч. Щом живееш в античния строй, можеш да бъдеш само античен. Речеш ли да станеш първобитно общинен или феодален, или буржуазен, свръхмонополистически, за никого няма да бъдеш невинен, от никого няма да бъдеш похвален. Обратното, намразен, даже погазен. Това означава практически. Да вирееш в античния строй, можеш само като робовладелец. Само като робовладелец ти можеш да си скулптор и каменоделец, архонт и стратег, философ и мореплавател, лозар и гадател и изобщо човек. А бъдеш ли роб, нищо не можеш да станеш, освен Езоп.